Здравейте, пичове! Аз съм Crazy Monkeys и днес ще ви покажа, ще направя едно по-различно видео, в което ще покажа геймърска конфигурация до 753 лева. 750 лева, да го кажем. Нека започнем първо с процесорът. Intel Pentium G3460, като за парите си доста добре. 3,5 ГГц, двуядрен. Тук графичният контролер не е нищо особено, нас не ни интересува, защото си имаме видеокарта с 3 мегабайта кеш. Поддържа PCI Express 3.0, което е добре. Нали така? Нека да преминем към дънната пласка, която е Asus H81N-C, която има 2 слота за RAM памет. Нали, същият сок е 1150 като процесорът. Има един PCI Express слот и тук за LAN карта, макар че си има вграден Wi-Fi. Аз ползвам такова дъно. Тук можете да видите особеностите на дъното. Мисля, че няма да ботълниква всичко. Даже нищо няма да ботълниква. Така. Нека да преминем към рампамата, която е Kingston HyperX Fury серията DDR4 8 ГБ. Работи на 2133 МHz. Като нали, имате възможност още за апгрейд, защото дъното поддържа до 32 ГБ RAM, мисля. Точно така. Нека да преминем към следващата по-интересна част, най-интересната за всички геймери, именно видеокартата. Тя е доста добра, мисля. GeForce GTX 750, производство на палет, StormX серията, 2 ГБ GDDR5, 128 бита. Мисля, че за парите си е просто супер. В смисъл 750, което за тези, които снимат видеа, поддържа това. Shadowplay. Ако искате обаче вашата конфигурация вместо до 753 да стане до 800 и до 800 да речем, може да вместо тази карта да изберете ето тази. Само че не е Nvidia, а е на AMD, което не мисля, че има някакъв проблем. 2 пъти по-хубава е. Тази видеокарта ето е и ние, Asus AMD Radeon Strix R7 серията, 370, 2 ГБ GDDR5, този път е 256 бита, за разлика от предишната, която беше 128 бита. Поддържа се PCI Express 3.0 и всичко е окей. Дръпва малко повече нали, от захранването, но с захранването, което сме избрали, мисля, че няма да има абсолютно никакъв проблем. Нека да преминем именно към захранването. Това е 500 W на RightMax RTX серията 500 XT. Има абсолютно всичко, което ви е нужно да си навържите захранване на дъното, да си навържите DVD записвачки, хард дискове за видеокартата, защото аз имам такъв проблем в момента. Това е дълга история. И така. Като цяло ще върши перфектна работа. Има и 3 сертификата за безопасност, който нали, работи на частота от 50 до 60 Hz, което също е много добре. Време за кутията, която е RightMax Exo, вече не поддържат RightMax Strato, моята
копия, нали? Много съм доволен от нея. Така, нали, всичко е токижица и дойде време за хард диска и 1 терабайт на Toshiba на 7200 RPM. Кеш паметта му е 32 мегабайта. Какво друго да кажем? Не мисля, че има. SATA 3 скоростта, което, нали, може да си го сложим към дървото чрез тези SATA портове. Имате място за един за хард диск и един за DVD записвачка. Ако не искате DVD записвачка, това хард диска. Всичко е токижица и е време да преминем към по-интересната част от клипа, която ще видим как се справя ето тази конфигурация с по-ефтината видеокарта на двете най-известни игри, може би. Първо на Counter-Strike. Това са... конфигурацията ще подкара играта на високи настройки с доста FPS. Виждаме, че CPU-то изкарва 285%, GPU-то, което е видеокартата 350 и RAM-та 400, нали, защото е хубава RAM-та. Каква RAM-та е? Много добре, изплаших се, съм бъркал какво съм сложил. И това, нали, ще върви, предполагам, с около 210 FPS ефект настройки, което, нали, е супер добре. И е време за вторият тест с игра GTI 5. Тук може да, нали, тук забравихме да видим оценките на процесора. 7 от 10, на видеокартата 6 от 10, на RAM-та 6 от 10 също. За Grand Theft Auto са същите цивилинки, да, тук няма къде да различа. Тук можем да покараме на Medium или High настройки, може на High ще лазва, не знам. Само RAM-та тук поддържа за високите настройки 100%. Иначе GPU-то тук е с 71%, което не е лошо. Ако сложите по-добрата видеокарта, съм 100% че ще дойде на 100%. А CPU-то поддържа 59%, което, нали, не е лошо. Така. Това беше от клипа. Надявам се да съм помогнал на някой. Някой пише по Skype. И до скоро, пичуй!